Вечният въпрос, колко ти харчи колата? B58, Gen 2, M440, сега ще ви покажа. Така, ето е колата G22 M440. Първото, което е, ако караш такъв автомобил, никога няма ти пука или интересува колко харчи, защото на тази кола аз никога не съм гледал колко харчи. Сега ще покажа средния разход, защото всеки ме пита колко ти харчи колата, тя над 500 конен суть харчи 20-30. Не бе, братле, няма такова нещо, его де. Ето от 24.7.2025 е запазено дори среден разход 12,1, карам само на 100 октана. Ето колко харчи колата, защото всеки си мисли, че харчи направо като луда, ама не, това е нормален разход за този автомобил. И ето, видяхте голямата истина, колко харчи колата. Че всеки го интересува колко харчи този модел и така нататък. Аз когато съм е купил да се карам и още не ме интересува колко харчи. Отивам до Шела, 100 октана догоре и газ. Ама хора, които гледат колко им харчи колата и то такъв тип автомобил, вид, смисъл на тия години с тия коне, ако ви интересува колко харчи колата, моля ви, не си купувайте такъв автомобил. Ако имате пък, си го продайте. За вас някакъв конска руца или пък някакво 1.9 TDI става. Ама такъв автомобил да гледаш колко харчи, в смисъл купил си го за да си правиш кефа и да гледаш колко харчи, братле, тази кола не е за тебе. Така че, ето, видяхте колко харчи, колко е истина, колко не е, не знам. Но мен не ме интересува, аз се карам, така че това е положението. Бъдете живи и здрави и чао-чао.